Така, приятели, след една не малка пауза от клипове, добре дошли отново в моят канал. Днес отиваме за Патици, съботен ден, сравнително топло, около 15 на градуса, и ще ходим на нашите обикновени места, по нашите места, да видим дали ще има патици по реката. Много хора ми писаха под различни видеа кога ще качвам нов клип, защо не качвам нов клип. Може би около месец и половина, дори повече не съм качвал клип. Причината е много проста. Не знам дали се вижда на моят показалец. Ако не се вижда, ще сложа на екраните пред вас една снимка. Една вечер, след като ударих една патица, се прибрах и започнах да я почиствам вкъщи. И както я почиствах, самото острие се отчупи от дръжката и се заби в пръстът ми. Раната е доста дълбока и може би до миналата седмица не можех да си ползвам буквално пръста. Както виждате, самата рана е точно на тази част от моят показалец, с който дърпам спусъка, и изобщо дори да мога да дръпна спусъка, от самият откат от пушката ударът ще е толкова силен, че може отново да се отвори. Можеше отново да се отвори. Това е простата причина, поради която качвах, не е заради нещо друго. Вече съм като с нов пръст, така че нека да си пробваме късмета и да видим дали днес ще имаме звука. Останете с мен. Приятели, това нещо беше като по учебник. Като по учебник. Искам да ви кажа, че лично аз мислех, че е нутрия. Тъй като видяхте на какво разстояние се доближих. А патките са много предпазливи животни.
Не мога да си обясня, обаче въпреки това видяхте, че бях прикладвал и бях готов за всичко възможно, каквото стане. Бях готов за стрелба, видях. Бавно, за да ни я изтървем. Ето е нашата патица. Хубав машкар, може да видите завитите переца отзад. Много красив. Гледката не е много приятна, тъй като съм я ударил в главата. Може да няма патици, но този гръбек се обърка. Смятам, че наистина едно страхотно завръщане правим в канала. Ето го и гръбека.